Реално рафинерията преработва неруски петрол от отдавна, затова не се очакват никакви сътресения, смята Венцислав Пенгезов. Според мен това нещо октомври, ноември, декември беше вкарано в цената. То и по документите се пише, че петролът не е руски произход. И сега в момента едва ли ще има някакво повишение или намаление на цената, което е обусловено от това нещо. От друга страна, това, което смятам, че няма да се отрази, е факта, че този таван от 60 долара, който беше наложен, той така или иначе не се спазва. Отстъпките, разликата спрямо Брент и Урал намаляха. За мен няма никакво значение вече дали е Урал, дали е Брент. Според Венцислав Пенгезов, сътресение на пазарите за петрол може да има само при нестабилна международна обстановка. Едно разширяване на конфликта в Близкия изток неминуемо ще дигне цената и то може да се дигне с 100 долара отгоре. Абсолютно там нещата са, как да кажа, сложни за прогнозиране. Не знам там как ще протекат нещата. Едно въвличане на Иран в този конфликт, затваряне на Ормузкия проток, може да изстреля цената над 200 долара. Цените на горивата в България са се нормализирали и заради слабото търсене, смята Венцислав. Основният фактор тук, който вътрешен фактор, който нали оказва влияние на цената, е намаленото търсене, защото виждаш, хората обедняват, хората режат разходи, потреблението пада, задържа се на едно и също ниво, но в сравнение с годините преди ковида, преди войната и тая за мен е доста сериозна инфлация, която нали официално беше там 30-40%, за мен е над 200%. Очакванията са цените на горивата да се задържат на сегашните стойности.